на базата на данни, които ние имахме от преди, за това, че българският транспорт губи над 200 милиона само на един от пунктовете за преминаване на тежкотоварния трафик, моста на Дунав, мост 2 на Видин, решихме да създадем и да възложим задачата на Ники Рашков да създаде екип и да направи по-подробен анализ, за което съм безкрайно благодарен, но за съжаление данните са страшно притеснителни за всички нас и затова решихме, че този проблем не търпи отлагане и трябва да алармираме всички институции, които са заинтересовани, за да не продължаваме да търпим такива загуби. Ще дам възможност на Ники Рашков да ви запознае по-подробно с доклада и с цифрите. Благодаря, господин Траков. Господин Арабачев, благодаря за вниманието. Тъй като реално трябва да минем през 5 слайда, така че ще си позволя само да направя едно въведение и всъщност да припомня моята експертиза и как стигаме до тук. 2019 година беше първото проучване, което аз и екипа, който в момента съм част от него, успяхме да направим. То беше във връзка с мобилен пакет и всъщност най-спорната разпоредба относно връщането на камиона до мястото му на регистрация. Последствено това изследване, то беше актуализирано два пъти, като все още с днешна дата това е най-точната справка, която е била коментирана на ниво Брюксел, във всяка една от институциите, която ясно остойностява ефекта от въпросната мярка. Същия този доклад беше използван като основна аргументация за българската държава в иска им срещу тази разпоредба, в делото срещу тези разпоредби от мобилен пакет, като аз самия бях част от екипа, който пътува за Люксембург за самото дело. Връщайки се на думите на господин Траков, да, наистина, като представител на българския транспортен бранш, аз също имам достъп до информацията за реалните загуби, които търпим като индустрия. Предимно трафикът на българските международни камиони минава през Дунав мост 2. Това е по ред причини, но там имахме и най-много информация. Това, което направихме всъщност с помощта на публично достъпна информация и правилно остойностяване на същата, успяхме да дефинираме колко точно са реалните загуби от неприемането ни в сухопътен Шенген. И всъщност това е информацията, която бихме искали да споделим с вас и съответно да използваме по най-правилен начин, така че да може това нещо да се подобри. Това, което виждате пред вас, е всъщност слайда, който илюстрира трите основни гранични пункта на вътрешните граници на Европейския съюз. Общия брой на камионите, които преминават през тях, е малко над 60 000 автомобила. Като тук, към тези три пункта, не сме включили тези на Илинден и Оряхово, които също добавят към самата сметка. Елементите, които сме изследвали, са времето за престой и чакане, допълнителните преки и косвени разходи към всеки един от превозвачите, както и цялостния ефект за икономиката. Това, което сме направили всъщност, ние сме заложили реален пробег на автомобилите, какъвто той се случва в момента на територията на Европа, и реални пазарни данни за транспортната индустрия такава каквато е. Както ви казах преди малко, може да видите, че на Видин Калафат трафика е най-голям, следван от Русе и Гюргево, и на трето място остава Кулата. Разбира се, най-натовареният пункт в нашата държава, това е Капитан Андреево, но в момента го изключваме от тези сметки, тъй като това е външна граница на Европейския съюз. Може само за информация да ви споделя, че всъщност колеги ме информираха, че с днешна дата изчакването на Капитан Андреево е стигнало 52 часа. Относно загубите, които може да видите илюстрирани, те включват пропуснатите ползи и приходи за икономиката, както и директните разходи, които са заплатени към водачите, които остават на границите и изчакват през този период. Данните в най-голямо обобщение са категорично ясни. Те са в размер на над 1 милиард лева, директни загуби за българската икономика и допълнителни разходи за български транспортни предприятия. В крайна сметка това нещо се отразява на нас като потребители и с ваши колеги коментирахме в последните няколко седмици. Това е причината и стоките за бита, които пазаруваме всички ние, да са с процент завишение спрямо всички тези, които бихте могли да купите в Западна Европа. Отново, това са основните данни, които сме извадили. Ще акцентирам само на допълнителните след двете обобщения.
общия приход, загубен приход за бюджета на нашата държава е малко над 300 милиона лева. Той се формира под формата на директна калкулация, която сами може да направите за данък добавена стойност. И всъщност не толкова директна калкулация, която е пропуснатия корпоративен данък. Той е калкулиран на база работата, която транспортните предприятия биха могли да извършат за това време, след което са извадени преките им и косвените им разходи, за да може сметката да е абсолютно реална, след което въпросната цифра е обложена, за да може да се илюстрира какъв е размера на това перо. В последния булет отдолу може да видите всъщност и времето за изчакване, какво и как се, и вариацията, в която е. На картата всъщност отбелязвам отново, това са данни за трите основни пункта на вътрешните ни граници. Тук не сме включили другите пунктове, които със сигурност имат значение към сметката, така че най-вероятно тази сметка ще бъде доста по-голяма, отколкото в момента обявяваме официално. Какви са останалите пет елемента, които на този етап не бихме могли да остойностиме, но всъщност те са не по-малко важни. На първо място бих адресирал проблема с трафика по граничните райони. Русе е типичен пример за това нещо. Имали сме редица срещи с местната власт и всъщност ние разбираме техния проблем на тази тема. Русе е един прекрасен град, който в крайна сметка дълго време беше блокиран точно от наличието на тази опашка по границата. В момента има решение, което е свързано с паркинги, което струваше наистина значително количество ресурс, за да могат да бъде изградено, така че Русе да може да поеме този трафик. В същото време, информацията от преди две седмици, колегите на Русе казват, че изчакването от тяхна страна в пиковите периоди стига до два дни. Следващия момент, който трябва да отбелезиме, пропуснат акциз за българската държава под формата на допълнителни километри, които всъщност не са реализирани. Загуба на интерес към шофьорската професия, която така или иначе това е казус, с който всеки един от нас като превозвач се бори. Това е допълнителен елемент, в който професията става все по-неатрактивна заради тези периоди на голямо изчакване. Разбира се, липсата на битови условия за всеки един от водачите. Не знам дали ви се е налагало да чакате повече от 2 часа на границата, но знаете, че след тези 2 часа обикновено на летището могат да ви дадат вода, сандвич и най-малкото имате туалетна, която може да ползвате. За голямо съжаление на граничните пунктове нашите водачи не могат да ползват тези нормални битови условия, които смятаме, че е крайно нередно. И разбира се, загубите за българските производители. Те са както директни, това е цената, която всеки един български потребител плаща отгоре на продукцията, която изнася в Европа, така и индиректни. И какво имам предвид под тях? Много проста илюстрация е капиталовия ресурс, който всяко едно българско предприятие затваря в производство. Когато вашият произведен продукт пътува един ден до пазар в Западна Европа и съответно бъде реализиран, вие съответно може да приберете като производител обратната стойност към него доста по-бързо. Ако същата тази стока пътува повече от седмица, това означава, че времето, за което вие затваряте капиталов ресурс, е доста по-голямо от вашите конкуренти в Западна Европа, което съответно би ви поставило в ситуация на неконкурентна способност. И всъщност, какво е основното обобщение? На първо място бих казал, че наистина притеснително е да коментираме загуба за бюджета от над 300 милиона лева, при положение, че това е почти 6 пъти великденската добавка, която беше обявена, че ще бъде изплатена към пенсионерите ни. А в крайна сметка нашата държава не е толкова богата, че не може да си позволиме толкова голямо разхищение. На второ място бих казал, че това е много сериозен европейски проблем. Защо? Защото в крайна сметка основните ценности на Европейския съюз са свободен достъп до единния пазар и възможност всички компании, независимо от техния произход, да имат равен достъп до тази икономика. В случая наблюдаваме ситуация, в която между две членки на Европейския съюз и две вътрешни граници на нашето пространство имаме драстично забавяне и загуба на стотици милиони левове, които в крайна сметка не смятам, че е редно да бъде така. И на последно място, резултатът от това изследване ще бъде предоставен на всички хора, които имат отношение по темата, като включваме Министерство на транспорта, Министерство на финансите, Министерство на икономиката, както и всички наши представители в Европейския парламент. За нас това е обща кауза и позиция, която България трябва много ясно да заяви и да аргументира.
Така че това, което зависи от нас, ще бъде направено, за да може да въоръжим държавата ни с правилните данни. От тук нататък аз смятам, че държавна политика трябва да бъде в Брюксел да се изпратят хора, които са наистина подготвени на тема транспорт, тъй като транспорт е стратегическа индустрия, от която нашата държава има основна полза. И всъщност тук ще бъде избора дали ние ще развиваме този бизнес в България или съответно той няма да има почва за такова развитие. Това е на този етап от мен. Давам думата на господин Рабаджиев, след което съм готов да поема въпроси. Благодаря ви. Благодаря, Ники. Уважаеми журналисти, с повечето от вас сме се виждали много пъти по различни протести, различни поводи. Надявам се, знаете, че ние като бранш сме, освен градивни, диалогични, сме и отговорни. И това е причината да застанем днес пред вас с лицата си и да изведем тези данни, защото в крайна сметка от тях зависи хляба на над 80 000 семейства на първо място и ние трябва да ги защитим по някакъв начин. На следващо място очакваме от всички институции, от нашите представители, които са и които ще отидат в Европарламента, активни действия и да припознаят тази тема без деление на партиен принцип, а така както го постигнахме, когато се разглежда мобилния пакет. Знаем, че ни трябват качествени, образовани, интелигентни хора, които да защитят тази кауза, защото транспорта е един много сериозен сектор в икономиката на страната и между другото тук само ще кажа, че това, което господин Рашков представи, е балансирания сценарий. Ние направихме и друг сценарий, който е агресивния, който според нас повече се доближава до реалността, но наистина тези цифри са изключително обезпокоителни и поради тази причина решихме да действаме по този начин. Даже преди да ви дам възможност да задавате въпроси, Ники, сигурно ще бъде интересно на журналистите да видят и другия сценарий, агресивния сценарий по отношение на загубите. Като тук, нали, само ще допълня, че освен тези три пункта, като се започне по румънската граница, Силистра, Калараш, Оряхово, Бекет, Свищов, Зимнич, фериботите, от другата страна Илинден, Ексухи, ако всички тези пунктове ги съберем, а ние ще го направим, но понеже, виждайки данните, се стресирахме буквално да го кажа, затова бързаме да ги изнесем, следващите седмици ще направим и за тези гранични пунктове оценка, за да бъде в цялост тя. Ето ви агресивния сценарий, който според мен лично се доближава повече до реалността. Ами всъщност каква е основната разлика? Аз ще се върна на предишния слайд, ако ми позволите. Плюса, който ние разполагаме, е, че всъщност 99% от транспортните предприятия в България следят дейността си електронно. И всеки един от нас като превозвач има достъп до тази информация в реално време. Ние знаем какъв е техническия максимален пробег, който закона позволява на един камион. Знаем какъв е той в Западна Европа и знаем какъв е той в България. Мога да ви кажа, че всъщност пробега в България е драстично намален поради липсата на качествена транспортна инфраструктура, задръствания и най-вече изчакване по границите. Това, което сме взели, е изключително, бих казал, резервиран модел, в който ние приемаме, че средния пробег на български транспортен автомобил на територията на България е в рамките на около 500 км в работния ден. И това е числото, което вие виждате, като 65 км в рамките на един час биха могли да бъдат изминати. В тази връзка, това, което господин Рабаджиев коментираше тук, е сценарий, който наподобява и всъщност е близък до реалността нещата как се случват в Западна Европа. Пробега на камион в рамките на един работен ден там е в порядъка между 750 и 800 км в резервиран вариант. И всъщност вие виждате тук тази цифра как нараства и вече как променя изцяло картината. Като тук вече сме надхвърлили 1 млрд. лева.
Аз бих ви посъветвал, ако имате въпроси, да ги коментираме, с радост ще мога да навлезе и в методологията, и във всичко друго, което ви интересува. От новини БГ един въпрос. Току-що видяхме на графиката и каква е причината за това изчакване и разликата в изчакването във времето при кулата 2 часа, а на горе на северна граница стига до 16 часа. Благодаря ви за коректния въпрос. Ние си зададохме абсолютно същия въпрос. Каква е реалността? Реалността е, че ние наблюдаваме първо, на първо място, в един случай имаме граница между две европейски държави, които не са част от Шенгенското пространство. В случая с Гърция ние имаме една от страните, която е част от Шенгенското пространство. И втория елемент е, че всъщност натоварването на границата при тях е неправопропорционално и то зависи до голяма степен в пиковите периоди на пристанищата, когато те обработват контейнерни стоки. Така че вие реално имате камион, в който в един ден може да изчаква прекомерно висок период, след което на следващия ден да е по-малък този период. Но в крайна сметка това са двата фактори, които влияят изчакването на кулата да е такова. В същото време, вие виждате на Русе, ние нямаме изчакване под 10 часа и това са осреднени цифри за двата пункта с Румъния. Въпроси от Нова телевизия. Имаше преди няколко дни призив от страна на Европарламента и то благодарение и на български евродепутати да се задейства приемането на България и Румъния по сухопътни граници. Имате ли някакви основания за притеснение или какви притеснения имате, имайки предвид изборите на 9-ти, за това кой ще продължи да води тази битка от гледна точка на евродепутатите? Това ми е от една страна, т.е. и към бъдещите евродепутати, това, което казвате. И от друга страна казвате, че тепърво ще го разпращате към държавата това като информация. Какви са исканията ви на държавно ниво? Защото призива от Европарламента към съвета все пак не е обвързващ. Т.е. това е призив, много ще се радваме, но какво се изисква и от държавата ни от тук насетне, за да не отменяме сроковете все по-натам и по-натам. Благодаря ви. Аз ви благодаря. Ще отговоря на въпроса в две части и първата е малко по-лична, ако ми позволите. Аз съм на 33 години и за мен е жалко, че с днешна дата коментираме какви биха били ползите от приемането на България в Шенгенско пространство. Нещо, което е основното право на всеки един от нас като европейски гражданин. В случая да, имаме исторически момент, в който ние сме част от това пространство, но в крайна сметка то е лимитирано. И в момента виждаме какви са точните цифри за това нещо. Относно институциите в Брюксел, може би с риск да стана малко по-подробен, но ще ви разкажа каква всъщност е моята роля в тази експертна група към комисията. Това е група, в която има 74 представители, които включват представители на всяко едно транспортно и социално министерство от страните членки, както и селектирана група представители на транспортна индустрия в Европа. Факт, че Европейската комисия има нужда от такъв тип ресорна група, която да им помогне за правоприлагането на законодателство, е красноречив факт, че в тези институции липсват хора, които познават логистичните процеси и взаимовръзката между тези икономики. Не бива да се заблуждаваме, че всъщност автомобилният транспортен сектор е кръвоносната система на нашата икономика в момента и познаването на тези процеси е ключово важно за това ние да може да си позволим на прага на европейска зона, която е на рецесия, да можем да прехвърлим този период качествено. Така че отново призивам и тук, не само на българско ниво, но на европейско ниво, наистина е крайно време в тези институции да има все повече хора, които разбират от транспорт и логистика, за да може в крайна сметка ние да плащаме справедливи цени като потребители. А по отношение на това какви да бъдат нашите представители, там ние няма да навлизаме в полето на политиците, но за нас е важно да има хора, които да разбират проблематиката, да могат да я представят на достъпен език, както на хората, на обществото, така и на европейските институции, включително Европарламент, Европейска комисия, така че това очакваме. Но очакванията винаги са едно, а резултата понякога е по-различен. От държавата обаче какви са ви исканията? Защото реално проблема е и с нашето справяне по границите, т.е. на държавно ниво и такива избори ни чакат, а там нали, би трябвало исканията да са ви по-сериозни, за да ни приемат и нас сериозно в Европа.
Ами, всъщност тук е момента да припомним, че в целия преговор, тук коментираме само единствено темата Шенген, тъй като това е основната тема, за която сме се събрали, но тези данни, доколкото ми е известно, не са били налични по време на преговорния процес. Аз смятам, че това е повече от катализатор, който би могъл да подпомогне отваряне на тези преговорни процеси отново. Защо? Защото в крайна сметка е нелепо да коментираме загуби от над милиард лева между две страни членки, само единствено заради липсата на сухопътен Шенген. Тук въобще не става въпрос за сигурност по границите, тъй като в Европейската комисия и в Европейския парламент има редица доклади, които показват точно това, че нашата държава е отговорила на всички нужни изисквания за обезопасяване на външните граници на Европейския съюз. Така че за мен лично това е призива. Ето, имаме ги данните, те са налични. Ние ще ги представим абсолютно на добра воля, за да могат да бъдат ползвани. И вече от тук нататък влизаме в полето на външната ни политика, която силно се надявам да може да има успех. Сътрудничате ли си с румънските ви колеги? И те какво казват? Превозвачи, румънските превозвачи, колеги. В Румъния има няколко транспортни асоциации. Ние сме в контакт с всички от тях. За разлика от нас, те са и по-шумни. Спомните си, те дори подеха инициативата да има мини Шенген между България и Румъния. Оказа се чисто административно и политически, че това не е възможно. Но колегите от Румъния по същия начин реагират. Ние очакваме и те да опубличат данни за техните загуби. Но е ясно, че и България, и Румъния са най-големите потърпевши от неприемането ни в Шенген. Включително тук отварям скобата и казвам, че българската икономика, българските производители също са едни от най-големите потърпевши. Изключвам транспортния бранш, за него стана ясно. Други въпроси? Аз мога да ви благодаря за вниманието и искам да ви кажа в завършек, че благодарение на вас, медиите, ние постигаме повече резултати, отколкото в срещи на институционално равнище, така че ще разчитаме и на вашата подкрепа този проблем наистина да бъде дискутиран на високо ниво.